Раздел 9. Очакване на идния живот. Естествена склонност е да харесваме света, който познаваме, но Бог не иска да се вкопчваме твърде здраво в него. Бог непрестанно ни показва колко празен е този свят, като ни изпраща проблеми и трудности. Наистина имаме полза от тази дисциплина, защото разбираме, че никога не можем да имаме истинско щастие в този живот. Дори добрите неща в този свят са нетрайни и трябва да чакаме да стигнем небето, за да открием това, което има вечна стойност. Но макар, че не бива да преувеличаваме стойността на този живот, не трябва и да го мразим. Животът е благословение, което ни е дадено от Бога. Вярващите могат с право и готовност да мислят за идния живот в небето. Когато оставим този свят, наистина ще бъдем свободни. Докато сме на земята, сме отстранени от Господа, както четем във второ послание до Коринтените в глава 5, стих 6, но ще бъде огромна радост да се наслаждаваме вечно на Неговото присъствие. Разбира се, съвсем естествено е да отстъпваме пред лицето на смъртта, но за християнина има светлина, която помага да победи смъртта, защото насочва мисълта му към възкресенския живот.